Днеска е 31 март, края на месеца. След разтоварването в Дания ми дадоха задача за Италия. Вече съм в Германия. Вчера не съм снимал. Товара ми е за Италия. Общо 2300 и няколко километра. И днеска времето е доста калпаво. 0 градуса. Вали сняг в момента тук. Не се задържа, но все пак е неприятно. Тази седмица започват великденските почивни дни по католическия календар. Ще има забрани в Австрия, в Италия, в Германия. Четвъртък, петък. Днеска е вторник. И другото, трябва да минавам и сервис в Италия в четвъртък. В четвъртък няма забрана в Италия, само в Австрия. Но петък е официален почивен ден. Дано да успея. И това е за сега. Днеска е 1 април. И като на шега, обстановката е доста зимна. Движа се посока Италия. Все още съм в Германия. След 30 км ще влезна в Австрия. И трябва да мина през Бренер. След това влизаме в Италия. Днеска трябва да стигна до един сервизен център, където утре ще направят преглед, обслужване на камиона. Пада се април месец да прави обслужване и го насрочиха за утре. Принципно утре трябваше да разтоваря, но най-вероятно няма да се случи. Зависи колко ще отнеме време в сервиза. Колко километри ще мога да карам. Петъка е почивен ден, не може да се кара. Тази седмица ще бъде великденска, според католическия календар. Влезнах преди малко в Австрия и тук положението е даже още по-лошо. Вали си така стабилно. Хубавото, че не натрупва. 0 градуса температурата. Снежно си е. Знам на каква морска височина е Бренера, но не малко. Още 90 км и ще влезна в Италия. След малко почват баирите само. Почвам да се качвам към Бренер. Тук почват ремонтите. Бавно движение, задръствания на места. И сняг си вали доста.
Виждам напред, че има малко натоварено. А тук си е така. Априла няма пролет. Яко сняг. Чистачките замацаха. И слънцето излезе. Ще се оправи времето, ще затопли, макар че е минус 2 градуса навънка. Видим, има ли скиори? Лифта върви, но няма хора. Аз не виждам. Няма никой. Днеска работен ден. Е, тук съм виждал да се пускат, ама сега няма никой. Заредих и сега съм на път към сервиза. След около половин час. Велики четвъртък в католическия календар. Взех камиона от сервиза, т.е. успяха да приключат с сервиза. Вчера спах пред сервиза, защото го започнаха, но не можаха да го свършат. И днес сутринта беше готов към 10 часа. Вече 2 часа карам някъде. Движа се посока Болония. Тази част на Италия много ми харесва. Много зелено. Времето е супер, 15 градуса, топло е. И предполагам, че надолу още по-топло ще става към южната част. По принцип трябваше да разтоварвам днеска, но имам още 850 почти километра, което няма как да се случи. Днеска, утре до 2 часа имам право само да карам. После влизат забрани. Така че докъдето стигна. Движа се по крайбрежието.
Много красиво. Морето е доста бурно, като гледам. Нещо се заоблачи времето. Може и да завали. Тази част на Италия определено е много интересна. Харесва ми. В момента се движа към Анкона. Почти целият път минава покрай брега. ...560 км до дестинацията, до разтоварния адрес. Малко ще спра да направя пак пауза и ще се ориентирам вече някъде за паркинг. Видях, че по пътя напред има един голям паркинг за около над 100 места. Днеска е разпети петък по католическия календар, 3 април. Продължавам напред. Много е тегава обстановката, много е натоварено и задръстване, не знам какво се случва напред. Караме малко, спираме, после пак тръгваме. Има доста тунели. Днеска има забрана за каране след 14 часа, така че когато карам до обяд, това ще бъде. Дъждовно е, с нощи валя цяла нощ. Днеска ще е такъв ден. Висок виадукт. Днеска е 8 април. Продължавам пътуването към южната част на Италия, Таранто. Това е още товарът от Дания. Все още не мога да го разтоваря, защото хванах великденските празници. Петък, събота, неделя и понеделник не съм карал. Имаше забрани и вчера забраната беше до 2 часа. Тръгнах с колегата, той също там ще разтоварва, но ни хвана ужасно задръстване, защото магистралата я затвориха заради някакво срутване. Другия път, който можеше да минем успореден на магистралата, също беше затворен и се оказахме в една безизходица. Хванахме друг път, обходен, който се удължихме някъде с около над 100 км пътя. Карахме вчера до късно, към 11:30 вечерта и направихме пауза и днес сутринта тръгнахме. Живот и здраве, ще пристигнем до обяд. Още 100 и няколко, 130 км. Малко доста се забави това разтоварване, но няма как. Заради празниците не може да се пътува. И това е за сега.